Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп нападна Германия по повод сделката с Русия за газова тръба през Балтийско море, като заяви, че с тази сделка Берлин е станал заложник на Москва. Освен това той добави, че Германия е пропуснала да увеличи военните си разходи за НАТО. На среща с репортери, заедно с генералния секретар на НАТО Йенс Столтенберг, Доналд Тръмп каза: миналата година страните от НАТО дадоха на организацията около 40 милиарда долара, но това не е никак достатъчно. Съединените щати плащат прекалено много, а други страни не плащат достатъчно, особено някои от тях. Ние ще поработим по този въпрос заедно с генералния секретар на НАТО. Той разбира какъв е проблема и се надяваме, че заедно ще го разрешим. Но Германия е изцяло зависима от Русия, защото се снабдява от нейните енергийни източници. Мисля, че това е много лошо за НАТО и че не трябва да бъде така. Ние да защитаваме Германия, а пък тя да се снабдява с енергия от Русия. Това е необяснимо и вие го знаете. Берлин изрази политическа подкрепа за построяване на нов газопровод през Балтийско море на стойност 11 милиарда долара, наречен Северен поток 2, въпреки опасенията и безпокойствата на някои европейски държави. В отговор германският министър на отбраната фон дер Лайен призна, че Германия действително има много проблеми с Русия, но добави, че трябва да бъдат запазени възможностите за общуване между страните съюзници и страните противници.